Здравейте на всички! Аз съм Тони N10 и ние днес ще продължим нашото Майнкрафт оцеляване, епизод номер 4. Ако сте гледали миналия ми епизод, щяхте да видите, че съм си направил мой честрум. Само тук съм използвал този чест. Но в този епизод може да ги кръстим или да спуснем на Easy. Няма никакви мобове за сега. Поне за сега да не ми изкочи от някъде някакъв моб. Ще побием за малко XP ето тук. Сигурно ще има. Ой, това пак май ще ме убие, бе. Не знам. Убихме го. Добре, тази пещера е осветена. Тук ще копая малко за въглища. Да. Почти. Да. Вече абсолютно всички въглища от тук са изкопани, оправени и така нататък. И сега да отсечем ето това дърво. И го сечем. Така. Да. Това ни беше нужно, за да имаме още дърво. Така. Добре, никъде няма. Само да не се спална в моята пещера. Ето тук трябва да сложи торч. И ето тук. Тук не е нужно. Ето тук можем да покопаем малко. Имало е въглища. Тук имаше вода, нали? Да. Имаше вода. Така. И ние не знам какъв клип трябва да направим. Пишете в коментарите. GGB7 да пише в коментарите какво да правим. Цец, ако може, който ме гледа. Ето тази вода можем да я спрем. Да. И да покупаем малко ето този айрон. И не знам защо набута надолу. Защото ми извира от тук. Долу има пещера, която можем да експлорнем, но това ще стане след малко. Сега трябва да изкопаем този айрон. После ще го взема. Какъв е този равин? Ако се хвана от тук, разбира се,
Ще умра. И това е нормално. Все пак да умреш, ако паднеш отравен. Уха! Уха! Аз мога да си довърша Iron Set-а. Както ви е добре известно, аз сам съм си направил Iron Set. Не съм правил стрим, но сам играх преди да почна тази поредица. Сам играх. Без да снимам, разбира се, не с някого. А в момента с никого не снимам, така че то може би се подразбира. А тази пещера е много богата на Iron. Може би и така ще се казва клипа, въпреки че... Не искам да ми се казва така този клип. Да не изпусне някакъв Iron. И тук става много екстремно. И не знам за какво трябваше да се ходи тук. Чу! Много съм болен. Нещо. И сега дайте да отидем ето на тук. И изследваме прилеп. Това става много дълга пещера. Май няма да успеем в този епизод да експлорираме цялото. Дайте да не се спавам по-добре тук. Но аз не свърших торчовете, за съжаление. Ще покупавам малко кол. Ето тук изкопаваме това. И това мисля, че не е достатъчно. За да успеем да си направим торчове. Искам да сме много точни. Абе аз направо да си изслагам тук. Един гол ми остана, който ми е нужен. 26 Iron имаме по себе си. Много богата пещера на Iron, казвам ви. Не съм виждал и в клипове по-богата пещера на Iron. Опа, се спомнях много. И тук. И много трудно за катерене пещера. Но тук съм ходил. Не съм ходил само в равнина, който не ми изглежда много богат на нищо. Вау! Ще му набирам обсидиан.
Но въпросът е, ако падна долу, как ще се изкача? И... Дайте да се пробваме да скочим долу. Да, и почти умряхме заради нашата глупост. И ние нямаме нищо. Не можем. Ние нямаме кофе. Как ще си направим? Това изглежда много скучно. Това пък изглежда много интересно. Дайте само една ще щупим. С голда не знам какво можем да направим. Да пишете в коментарите с голд какво да направим. Къде се връщам, ще го убера. Гъби. Интересно. Пропуснах едно айронче. Даже две. Даже три, даже четири. Даже пет. Даже... 6. Да, само 6. Тук има още айрон. Добре, щупим изкерката. Трябва да си направим нова. Да си изработим нова кирка. Слагаме ето тук крафтинг тейбъла. Взимаме толкова пръчки са ми нужни. Правим така. Слагаме този кабелстон. И имаме нова кирка. Сега да изкопаем останалия айрон. И ако не сте ми гледали минали клип, ще го казвам във всички клипове, докато не стане 10 декември. На 10 декември Silk има премиера на The Pack поредицата оцеляване. Събрани са най-известните ютубъри. Там са най-известните ютубъри във всички времена. Български ютубъри, искам да кажа. Не е някой от друга държава, които не говорят на български. Защото няма смисъл да ги гледам от други държави. Аз дори не мога да ги разбера. Ако са, например, германци, англичани или каквито и да е. Уча английски, но не чак толкова мога да слушам. Вече имаме 1 стак и 7 айрон. Не знам това как ще го смелтна в истински айрон. И това е една много голяма пещера, която стига до втория равин, което е интересно. И не знам. Не, аз трябва да се връщам в къщата, защото не мога да стоя тук. Така. Ще трябва да си построим път навсякъде. И не мога да повярвам колко ниско съм слязал. Трябва сега да намерим пътя за обратната страна. Ето на тук надолу. Където има торчове, значи натам тръгвам, да, тук, където бях видял гъбите, ще да кажа губите. Хайде, ще изкопаем този голд. 3 голд, не беше
болка за умиралка да го изкопаем. Тук съм пропуснал един айрон. Няма значение. Не съм на тука. Ето тук съм. И аз не знам как съм го пропуснал този айрон. То не е само на един. Даже са повече от един. Опа! За малко ще да умра тук. И сега, как да се качим догоре? Не знам, пробвам така. Не знам къде бях паднал. Там ли беше? Да. Не бе, тук беше някъде. Ето оттам. Да, клипът става 16 минути, няма никакъв проблем. Добре, сега да се върнем в нашата къща, че да сметнем абсолютно всичкото желязо, което намерихме. И сега не знам на къде съм. Не съм надолу със сигурност. Не съм и нагоре. И аз май се лутам из тази пещера, докато не си намеря нещо. Трябва да си намерим къща. Не можем, иначе това ще е вечер. Там говори. Сега... да, разбрах къде е. Точно на тук. Точно на ето тук. Или пък не. Добре, значи трябва да е на тук. Да, тук е. Yes. И това е било нашата пещера. Аз мисля, че съм влязла в тази другата пещера. Ти намерих толкова много неща в нашата пещера. Не съм си представил, че ще го направя. Има много малко кол. 33 кол, това вече не е малко. Тук слагаме този айрон и ето този айрон. Тук слагаме за ето този айрон плюс ето този айрон. А тук горе слагаме ето това за този айрон. Добре, тук вече има 2 айрон, тук има 1 айрон, тук има 1 айрон, тук има още 1 айрон и тук има 1 айрон. Ето още един. И това ще си смелтва цяла нощ. Добре. Спя. И дано да се е смелтнало. Не, нищо не се е смелтнало. Искам да се е смелтнало, но за съжаление на това не може да се случи. Аз трябва да чакам толкова време, докато смелтне абсолютно всичкото желязо. Тоест стаки половина. И не знам какво да построим тук. Това е нещо като наблюдателница.
Обаче ако сме включили на хард, това можем да го направим на тераса. Знаете ли, всъщност това можем да го направим на тераса. Трябва да става малко да съка дърва. Е, това дърво ще... Така. Да. Трябва да смятаме това дърво. Така. И сега. Каква ни беше идеята? Да. Добре, тук има 12 изпечена айрон. И тук е 13. И тук е 13. Добре, има много айрон. Ще трябва да направим 6 само за айрон. Къде са етки? Сенсовете. Дано да стигнат тези сенсове. Но всъщност не съм много сигурен дали ще стигнат. Да, ще стигнат. Няма начин да не стигнат. Толкова хубава гледка, толкова хубава. Сега, да си дадем вратичка. Всички айрон тук е изпечен. Ето го. Ето го. Ето го. Да. Имам 1 стак и 11. Ще направим всичко от айрон. Хайрон отпад всъщност не беше изобщо нужно да направим. Ето тази киркочка остава. Това. Така. Сега да оставим някои буклуци ето тук. Този буклук, този буклук, този буклук, това не е буклук. Това стои тук, това ще го изпечем. Този буклук, не всичко е буклук всъщност, това е буклук. Това буклук е, ако е в толкова малко количество. Слагаме това тук, точваме тук. Отдалече ще има тук. Тук горе, слагаме това заедно и ето тези.
И това мисля да е абсолютно всичко за този епизод. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Тони N10. Абонирайте се, ако още не сте. Лайквайте клипа. И да ви кажа чао. Чао.